Зелен в трева, бе. Голяма работа, ти като ходиш на работа пак. Еба, военните. Нали там трябва да лазиш постоянно, бе? Сега си играем. Трябва лазиш постоянно. Ай, Пешо, направи ти. Чакай. Чакай. Гълбо. Пешо да направи. Ванчето видя как ние правим. Пешо да направи. Да. Аз не го знам. Дай балона на Миши, бе. Дай на детето Да, балона. балона, като Пешо. Абе, дай на детето балона, бе. Обясни го на детето. Стави Миши. Майка фана. Повече не мога. Сега. Чакай. Генерален обясни, няма да му се не правя. Аз повече не мога. Дай да го напарам. Върни се назад, бе, какво само напред да караш? Ама дъждата сега ще го направиш. Не знай